Das ist frei. Слава да бъде на името Ти, Господи, благословено да бъде името Ти от сега и до века. Слава Тебе, Господи, и благодарим и Ти, че ни пазиш, че ни помагаш, че си ни подарили днешния ден, че ни подаряваш това събрание, да събираме в Твоето име, Господи Исусе Христе, да се насърчаваме. Ние Те молиме сега, тъй като вярваме, че Ти си посред нас с Твоя дух, с Твоето обещание. Не може да се промени, където двама и трима са събрани Твоето име, Ти си там, посред тях. И затова Те молиме да ни помилваш, да ни простиш, каквото се грешихме, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Да ни надариш с Твоята благодат, защото изповядваме, че сами нищо не можем да сториме без Твоята благодат. Не можем и да се молиме както трябва. Не можем, за съжаление, да Те хвалиме, не можем и да говориме, не можем и да слушаме както трябва, защото нашия духовен враг се старае да ни разсейва, да ни отклонява. Затова Те молим и парализирай дейността му в това събрание. Господи, молим Те да опазиш това събрание от всеки нечестив дух. Ние Те молим и да погледнеш на нас и да ни помилваш, който има нужда за утешение, утеши го. Който има нужда за насърчение, насърчи го, Господи. Който има нужда за изцеление, изцери, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Така може да предложите страваня. Предложи някаква печен там. Чакаме благословение. 50-тен дъжд прати. Дай от слабост изцеление, с мощ сърца ни разклати. От сега благослови и чрез нас се прослави и със сила посети душа ни, освети. Благословение 50-тен дъжд прати. Дай от слабост изцеление, мощ сърца ни разклати. О, сега благослови и сега ти прослави, ти са сила посети. Душа ни освети, Отче, днес хлеба дай нам и завини са с любов. Те сърца да бъдат свет храм, образ истински Христос. О, сега благослови, и чрез нас и прослави, ти са сила посети. Аз така знам. Как е чудно твое кръщение, Слоган и със Дух Свети, дава пълно освещене, кара всеки да лети. О, сега благослови, и чрез нас и прослави,
slavi, ti sa sila poseti, duša mi osveti, kake čudno tvoj krštenje, so se svoj da krvoli i od svički iskušenja, pa zuhata svi istri, o sega blagoslovi, na se proslavi, ti sa sila poseti, duša ni osveti. Otče, daj ni plna sila, sila ta od nebesa, upovanje vjara živa, da da vršim čudesa. O, sega blagoslovi, i česta se proslavi, ti sa sila poseti, Ani osveti. Zdravanja, a ti kak je znaš? Pripravo ne toga. A? O, svega blagoslovi, i često se proslavi, ti sa sila poseti, duša mi osveti. Nije kajete, mislim, ja mislim. Da, nema problem. Evo brojim, ne znam vas. A neki da će povići, povići mi znajem. 496. 496. A, da. 4, 9, 6. Какой песни ты спала се яви, той ще вземе на пира небеси, само верните свои. О, молим се непрестанно, чакай сам Господ казал, скоро той ще дойде славно, а за време небеса. Ти моли се и очаквай с песни, врагът наш съвсем не спи. Облечи се в броните чудесни, и добре се укрепи. О, моли се непрестанно, чакай сам, Господ казал, скоро той ще дойде славно, нас да вземе в небеса. Ти моли се, очаквай с песни, Господа слава от греха. С вяра в Христа ни укрепени, Бог
obezdáva me sveta. O moli se neprestano, čakaj sam, Gospod kazal, skoro to ište dojde slavno, na zemlje nebesa. Ti moli se i o čakaj svesi, Bog gotove da zade, Gospod najbogati darove. O, moli se neprestano, čakaj sam, Gospod kazal, skoro tojšte dojde slavno, na zemlje nebesa. Sedam, trideset i tri. Sedamstotin trideset i tri, poslednota pesma. Как е тъжно на сърце ми, бъди близо, кад ми трябва помощта ти, бъди близо. Бъди близо, Спасителю, облегчи душата ми, кад минавам тежки мъки, Господи, бъди близо. Кад тъги и скръп нападат, бъди близо. И от болки съм притиснат, бъди близо. Кад презират ме другари, бъди близо. Дявол да не ме събори, бъди близо. Знае ли ли? Давай то. Е, не знам. Айде, карай. Не си спомни. И пияли сме едно време, ама сега съм я забрал. Шестотин и десета, знае ли не? Шестотин. Шестотин и десета. Добре, стой. Добре. О, неизмерима милост. Неизмерима милост. Може ли всичко да простиш? Можеш ли обилна радост? Сладък мир да ми дариш? Исусе, ида, ида при те. Какъвто съм, ида при те. Исусе, ида, ида при те. Какъвто съм, вземи ме. Аз далеч от теб се скитах, возен от лукави враг. За небето аз не питах, тъй се лутък този мрак. Исусе, ида, ида при те, какъвто съм, ида при те. Исусе, ида, ида при те, какъвто съм, вземи ме. О, разбирам, че доволство, мир, любов и щастие има само в Твоето царство, вечност и безсмъртие. Исусе, ида,
и да при те, какъвто съм, и да при те, Исусе, и да при те, какъвто съм, вземи ме, ще се славя на земята, докато сърцето ти, пътник съм към небесата, моя дух към те плети. Исусе, ида при те, какъвто съм, ида при те. Исусе, ида при те, какъвто съм, вземи ме. Алилуя, слава, слава, моят грях е веч простен, аз задувам към небето, ми щастие блажен. Исусе, ида, ида при те, какъвто съм, ида при те. Исусе, ида, ида при те, какъвто съм, вземи ме. Нали 11-та глава стигнах? Братана Лазар. 11-та глава според Евангелието на Йоанна. Един човек на име Лазар от Витания, от селото на Мария и на сестра и Марта, боледуваше. А Мария, чийто брат Лазар беше болен, бе онази, която помаза Господа с миро и изтри нозете му с косата си. И тъй сестрите пратиха до него да му кажат: Господи, ето този, когато любиш, е болен. А Исус, като чу това, рече: тази болест не е смъртоносна, но е за Божията слава, за да се прослави Божия Син чрез нея. А Исус обичаше Марта и сестра и Лазар. Тогава, откак чу, че бил болен, престоя там 2 дни на мястото, където се намираше. А след това каза на учениците: да отидем пак в Юдея. Казаха му учениците: учители, сега юдеите искаха да те убият с камъни, и пак ли там отиваш? Исус отговори: нали има 12 часа в деня, ако ходи някой денем, не се препъва, защото вижда виделината на този свят. Но ако ходи някой нощем, препъва се, защото не е осветлен. Това отговори и после им каза: нашият приятел Лазар заспа, но аз отивам да го събудя. Учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздравее. Но Исус бе говорил за смъртта му, а те мислеха, че говори за почиване в сън. Затова Исус тогава им рече ясно: Лазар умря и заради вас радвам се, че не бях там, за да повярвате, обаче нека да отидем при него. Тогава Тома, наречен Близнак, каза на съучениците: да отидем и ние, за да умрем с него.
И тъй, като дойде Исус, намери, че Лазар бил от 4 дни в гроба. А Витания беше близо до Йерусалим, колкото 15 стади. И мнозини от юдеите бяха при Марта и Мария да ги утешават за брата им. И Марта, като чу, че Исус иде, отиде да го посрещне, а Мария седеше в къщи. Тогава Марта рече на Исуса: Господи, да беше ти тука, нямаше да умре брат. А и сега знае, че каквото и да поискаш от отца, Бог ще ти даде. Каза Исус: брат ти ще възкръсне. Каза му Марта: зная, че ще възкръсне с възкресението на последния ден. Исус и рече: аз съм възкресението и животът, който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Вярваш ли това? Казва му: да, Господи, вярвам, че ти си помазаникът Божия син, който трябваше да дойде на света. И като рече това, отиде да повика с кришом сестра си Мария, казвайки: учителят е дошъл и те вика. И тя, щом чу това, стана бързо и отиде при него. Исус още не беше дошъл в селото, а беше на мястото, където го посрещна Марта. И юдеите, които бяха с нея в къщи и утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и излезе, отидоха подире и като мислеха, че отива на гроба да плаче там. И тъй, Мария, като дойде там, където беше Исус и го видя, падна пред нозете му и каза му: Господи, да беше ти тука, нямаше да умре брат ми. Исус, като я видя, че плаче, и юдеите, които я придружаваха, че плачат, разтъжи се в духа си и се смути и рече: къде го положихте? Казват му: Господи, ела и виж. Исус се прозълзи. Тогава юдеите казваха: виж колко го е обичал. А някои от тях рекоха: не можеш ли този, който отвори очите на слепеца, да направи така, че и този да не умре? А Исус, като тъжеше пак в себе си, дойде на гроба. Беше пещера и на нея бе привален камък. Исус каза: отвалете, отместете камъка. Марта, сестрата на умрелия, му каза: Господи, смърди вече, защото от 4 дни в гроба. Каза Исус: не ти ли рекох, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? И тъй, отместиха камъка. А Исус повдигна очи нагоре и рече: Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз зная, че ти винаги ме слушаш, но това казах заради народа, който стои наоколо, за да повярва, че ти си ме пратил. Като каза това, извика със силен глас: Лазаре, излез вън! Умрелият излезе с ръце и нозе повити в саван и лицето му забрадено с кърпа. Исус им каза: разповийте го и оставете го да си иде. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха това, което стори Исус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и казаха им какво бе извършил Исус. Тогава главните свещеници и фарисеите събраха съвет и казаха: какво правим ние? Защото този човек върши много знамения. Ако го оставим така, всички ще повярват в него. И римляните, като видят, и римляните, като дойдат, ще отнемат и страната ни, и народността ни. А един от тях на име Каяфа, който беше първосвещеник през тази година, им рече: вие нищо не знаете, нито помисляте, че за вас е по-добре един човек да умре за людите, а не да загине целият народ. Това не казва от себе си, но понеже беше първосвещеник през оная година, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но и да събере в едно разпръснатите Божии чада. И тъй, от този ден, те се заветваха да го умъртвят. Затова Исус вече не ходеше явно между юдеите, но там отиде в местност, близо до пустинята, в един град, наречен Ефраим,
и там остана с учениците. А наближаваше юдейската Пасха и мнозина от провинцията отидоха в Йерусалим преди Пасхата да се очистят. И така те търсиха Исуса и стоейки в храма разговаряха помежду си. Как ви се вижда, няма ли да дойде на празника? А главните свещеници и фарисеите бяха издали заповед, ако узнае някой къде да извести, за да го уловят. Амин. Може да седнете. Така в 11 глава ние четеме за едно голямо чудо, което Господ извърши преди да бъде арестуван, преди да бъде съден, преди да бъде принесен в жертва за греховете на целия свят. Лазар беше болен. Исус е везде същ. Той знае всичко. Той знае, че Лазар е болен. Но умишлено се забави два дни. Понякога и ние се молим и казваме: сега, Господи, сега ми дай това, сега ми цели, сега. Ама той понекога изчаква един-два дни или повече и иска от нас да се изпълни не ние как искаме, а той как иска да стане всичко това. Лазар е болен. И след това им каза: Лазар заспа. По принцип се счита, че когато един болен заспи, има висока температура и заспи, температурата вече е спаднала и той ще се възстанови. Но той говореше за смъртно заспиване. И затова има хора, които криво тълкуват тия думини Исус и казват: умрелите спът. Когато преминат, починат, те спът. Те не имат никакво разбиране, те не имат никакъв спомен, просто спът. Това са братята адвентисти и те читат, че спът. Обаче, като разгледаме там историята с бедния Лазар, ще видим, че не спът. Нито Лазар спеше, нито богатача спеше, а се мъчеше там, където беше изпратен или занесен, както пише Евангелието. Отивам да го събудя. И тук има едно странно изказване на Тома. Да отидем и ние да умрем заедно с него. Не знам какво си е мислил Тома, но наистина, ако ние не умрем за този свят, нема и да се събудим. Ние трябва да умрем за този свят. Вие знаете, когато някой човек е преминал, умрял, и държат речи там, гробни речи, така, той беше добър, най-добрия, най-това. Чува ли, обрали? Нищо не чува. Той беше най-лошия, пак не чува. Така и ние трябва да умрем за този свят, ако искаме да възкръснем за небесния свят, за да възкръснем за небесното царство. Да не се грижиме толкова много, да не се притесняваме толкова много, какво ще стане. Господ чу думите на Марта. Ако ти беше тука, нямаше добре, брат. Но, и сега зная, че каквото и да поискаш от отца, ще ти бъде даден. В нея има надежда, че Господ може да го възкреси. Обаче надеждата й се изпари много бързо, когато Исус каза директно: брат ти ще възкръсне. Надеждата й се изпари и тя: ами да, ще възкръсне последния ден на възкресение. В последния ден ще възкръсне. И ние сме така, тръгваме с вяра, имаме надежда, че стане, и когато то стане, ние извена се чудиме кой е станал. Чудиме се кой е станал, как така. А за Бога е толкова лесно. Лазар е, излез вън. Нали, някой казва: добре, че не каза само излез вън, че можеше да скочат всички мъртвеци и да изскочат и да възкръснат.
понеже това е Божия син, той има власт, той каза на юдеите. Отец ми възкресява и сина възкресява, когото си иска. Когото той иска, не когото ние искаме. Нали? Няколко души имаше, между които и Бойка, когато майка й почина, тя ми се обади, ела да се молиме да Бог да възкреси майка ми, там тя е на гробищата. Аз обаче не отидах. Теодора също. Дойде брат Петре, моля ти се да отидем на гробищата да се молиме майка ми да възкръсне. Викам, нямам такава вяра, нямам такова уверение. Нямам. Вие помните тук, че дойде сина на брат Величко Велев, техната снаха, са катастрофирали някъде по пътищата или откарали се в Пирогов, направили си там операция, извадили си мозъка и вика, ела да я възкресиш. Как ще възкресиш? Аз не съм Христос. Той, Исус Христос, казва, Отец възкресява, не Иван, Петър и еди кой си. Отец възкресява мъртви. Но ако Бог ти каже, тогава ще стане. И аз имах една такава опитност. Господ ми говори на сън и казва, заминавай за еди кой си село, там има една жена тежко болна. Тя ще умре тая вечер, а ти иди там и кажи в името на Господ Исус Христос, стани. Аз ще я възкреса, за да може хората да повярват. Аз вземах влака и отидах, но по пътя се моля, Господи, моля ти се тая жена да не умре. Моля ти се, не може, не вярвам, че ще стане и ще стане ми заради. Толкова ли е в голема вяра. И когато отидах там, наистина тая жена беше болна, но тя ми разказа, че наша сестра, че през нощта е изживяла нещо, както си е стояла и видяла, че са дошли ангели и са й казали, тръгвай. И аз вика, тръгнах с тях и отидах там некъде, по пътя, по шосето са вървяли ангелите, тя с тях не са тръгнали направо, нагоре. И там, вика, на шосето имаше един грамаден ангел с един огнен меч с крила и казва, върнете я обратно! Върнете я обратно! И като ме върнаха, вика, аз се намерих отново тук в леглото, поех дълбоко въздух и събудих. Възкресението щеше да стане, ако аз имах вярата на Марта и на Мария. Ама аз пред целото време се мога, Господи, моля ти става сестра да не умре, моля ти се да не умре. И добре, нема добре. А за него какво е? За Бога какво е? Лазар е излез. И всичко се покорява. И всичко се покорява. Излез. Когато се молихме за Здравка Петрова в паркинга, пълна парализация, не може да мига вече, не може да яде, не може да мърда. И лекарката, доктор Кръстева, беше казала, остават и 3-4 дена на дъщерите. Тя има две дъщери, Ксения и Снежана, да приготвят всичко за погребение, защото това е края. Маскообразен бит на лицето, като маска, не може да мърда нищо. Всички нервни клетки са мъртви, има мозъчни клетки мъртви, нервните клетки не регенерират, мозъчни клетки не регенерират и медицината е до тука. Това го казва доктор Кръстева, ми го казва на мен. Обаче двете сестри, брат Петре, ако дойдеш да се помоли за майка ни, ние вярваме, че Бог ще и цели. И аз викам, добре, ще дойда, ще се помоля там. Помолихме се. Тя беше тогава на 72 години.
И отидахме в, нали, видях там как едната и отваря устата, а другата сипа с лъжичката разни сокове или нещо, да, тя само да гълта, не може да се отваря и чрез. Минахме в другата стая и аз сега, нали, съм утешител, безполезен утешител, почвам сега да ги подготвям, нали, и казвам, нали, доктор Кръстева, това, което е казала, те разбират, докторите, аз не разбирам. Майка ми си е поживяла, сега е на 72 години, а цар Давид казва, живота на човека е 70, където има сила 80. Ако Бог ще я прибере, не трябва да се предавате на голяма скръб, защото тя ще си бъде при Бога, Господ ще си я прибере, тя ще бъде там, защото прекалената скръб разрушава сърцето и е излишна. Ние, християните, не трябва да се предаваме на такава голема скърб, като знаем, че нашите родини отиват в небето. Обаче двете скочих и викат, не, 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 не. Какво не? Не искаме да си я прибираме. Искаме да я цари. Ами да бъде според вярата. Те искат да я цари. Обаче така категорично заявиха, че не се колеба. И аз излизам, викам, добре, дай Боже да я изцери. И през цялата седмица аз си заминах на село, връщам се другата неделя и си мисля, горките сестри, те мислят, че Господ ще изцери. И ги срещам и те и двете се хилат и търчат срещу мене и ухиля и вика, какво си хилите, майка ми умира, какво? Нема да умира, вика. Как нема да умира? Ми Господ е и цари. Ма как е и цари? Еми така и цари, ела да я видиш. Отивам аз с тех на четвъртия етаж долу в Бузема, то се води към Младост. Качвам се аз там, звъна на вратата и сестра Здравка стои на вратата и се усмихнала си и вика, брат Петър, Господ ми цари. И ми каза, дойде и цари ми и ми каза, сега, когато си изцерена, много трябва да ме хвалиш и много да се молиш. Много да се молиш и да ме хвалиш, това искам от теб. Имайте предвид, че тя беше паднала от кревата и си чупила тазобедрената коса. И като дошли от Пирогов, казали, о, тя си отива, какво ще я мъчим и жената там, да я оперираме, да... И тазобедрената кост изцерена. И тя стои и ходи. И аз съм ви разказвал този случай, че тя тичат при един там архимандрит. Кой се моли за нея? Еми брат Петър Вел. Ооо, тоя сектант. Тоя сектант няма да го поздравя. Това изцеление не е от Бога. А какво да правим се? Аз ли изцерих? Господ е изцери благодарение на тяхната вяра. Не! Ние искаме Бог да изцери. Така и с възкресението, нали? Ако ти, Бойке, вярваш истини, Бог ще да е възкресен. Ако Теодора вярваше, Господ ще, защо аз да изцеря? Да, я възкреся. Но ако Господ каже да възкреси некого, той ще го възкреси. Но когото той иска, запомнете го това. Исус подчертава там. Отец възкресява мъртви и Сина възкресява, които Той иска. Не които ние искам. Защото ние ще почнем всеки наш родина, щом си премине и ще търчиме. Айде, Господи, възкресявай. Възкресявай. И тук Той се забави. Той знаеше всичко. Предварително. Всичко знаеше какво ще стане. Как ще го посрещнат. Но не казах ли ви, че ще видите Божията слава? По същия начин го посреща и Мария. Ако ти беше тук, брат ми, немаше. Защо немаше? Ми защото ти щеше да го изцериш. Брат ти ще възкръсне. И какво отговори Исус на Марта? Аз съм възкресението. Аз съм възкресението. Това е силата на християнството.
Исус е възкресеният. Много хора считат, че Исус е един немощен мъченик, закован на църква и не е искал да вдигне там революция и да освободи римляните от това, евреите от римско робство. Ама 150-та година Бар Кохба прави революция и от тази революция загиват 500 000 евреи. След него макавеите се опитват да се борят с Римската империя, която вече е разделена от 150 коя беше до 178 година. Само гинат маса хора и от тия революции нищо не излезе. Защо? Защото Господ казва, ще бъдете пръснати по целия свят. Ще бъдете. Пръснай ли ги? Пръснай. Сега ние виждаме, има и такова нещо, че пророците говорят, че Бог ще накаже всички народи, които преследват евреите. Понеже пак се надига такъв, даже ми се обажда по телефона някой. Ама как смееш да говориш и да се молиш за евреите? Защо да не се моля? Ама Исус е еврей, бе. Ами Дева Мария е еврейка, ами апостолите са евреи, ами техните родини са евреи. Как да не се моля? Ама не, бе. Ама те са виновни за всичките злини по света, бе. Не е така, бе. Брат ми, ти си християнин, бе. Сатана е виновен за злото, греха е виновен, моя и твоя грех е виновен за злото, а не евреите са ни виновен. Или германците виновен, руснаците са ни виновен. Все некои на нас не е виновен. Все има некои, който да не е виновен. Нали? И сестра Марта, милата, аз заповядам на поглъщателя да се маха от мен. Не може ти да заповядаш. Господ заповяда, той казва. Ако слушате гласа ми, ще заповядам на поглъщателя да напусне дома ви и страната ви. Да напусне, ако слушате. Ама като не слушаме, как ще стане? Как ще стане, като не слушаме? И сега тук ще вметна този случай, че преди малко ми се обади брат Станко от Дупница и каза, брат Петре, сънувах страшен сън. Сънувам, вика, че се намирам, вика, некъде към Народно събрание, после се е видял там пред президентството при Шадравана и казва, един грамаден самолет лети над София и бучи отгоре и лети и се появи един малък бял самолет и го простреля и той падна, вика там некъде към зала България, огромни облаци и огън, огромни огньове се издигнаха и оттам народ пищи, бегат и цяла София и така се събуди. Преди, не мога да ви кажа коя година беше, но аз сънувах такъв сън и тогава на мен ми се каза, иди на зъбчето, втора 50-та църква и кажи, молете се, защото утре ще стане голяма самолетна катастрофа. Молете се катастрофата да бъде предотвратена. И аз отидах, беше сряда, помна, сряда беше молитвено събрание. Има ли някой да предложи нещо? Има. Викам, предлагам това и това и това. Обаче ми се каза в сена, пастир Годжеро ще те прекъсне. Той е дошъл от провинцията и ще те прекъсне. Когато те прекъсне, попитай го, ти поемаш ли отговорността върху себе си? Църквата мина, аз гледам там, нема го този пастир. Викам, а, това съм не от Бога, но все пак, що ми е казано, ще стане и ще го кажа. И той седеше там до прозорци стана и вика, нема да се молиме, Петър Велев говори глупости, той ни занимава тук с политика. И църквата не се моли, брат Тодоренчев беше на вона, вика, брат Петре, не мога да се молиме, не мога да се занимаваме с политика. Бе, каква политика, бе? Каква политика? Ще стане катастрофа на летището в София, ще загинат маса хора. На другия ден стана самолетна катастрофа на летището, загина един мой колега, папи, Паша Христова загина,
един мой колега се спаси, има се чупен крак, забил се самолета там на пистата, а Господ е имал начин да ги спаси, ако църквата, но явно пък, че Сатана ги изисква от тия хора. И ако църквата беше застъпила, еми защо Бог не ги спаси, ми казва, защо Бог не ги спаси? Защо не накара некои механик да види, че важенцата за елероните са объркани, когато излита самолета, има едни крилца на крилата, които се издигат нагоре и тогава самолета носа му се вдига нагоре, опашката надолу. Брат Христо по-добре разбира, нещо бил в авиацията, там е работил. А когато се спуска, те се спускат надолу, струята ги удра и носа се обръща надолу. Тия въженца били обърнати. И той като набира скорост и когато дърпа лоста, за да излети, той дърпа отдолу, носа се забива там. И той е бягал, моя приятел Стоянчо, тичал е там по коридора на самолета и изскочил. Вика, беше много високо, той се е забил, задницата е високо. Затворих си очите, а от там огнени пламъци идват към мене, ще изгора, ще скоча, си чупа краката, ама ще остана жив. Пада там на писта, чупи си крака, но остана жив. Остана жив Стоянчо. Църквата не се съгласи да се молиме за спасението на тия хора. Не знаеме какво става в духовния свят. Наистина Бог контролира всичко. Наистина Бог контролира. Обаче, когато ние сме натрупали един куп грехове, Сатана ни изисква. Вика, дай ми го. И сега ние искаме този човек да бъде спасен, да бъде царе. Без той да вярва, няма да стане. Сатана казва, мое, не мога да ми го дам. Нема да стане, нема да бъде царе. Кога ще бъде царе? Когато човека повярва и каже, приемам Исус Христос за мой личен Господ и Спасител. Приемам Исус и вярвам, че Той е умрал за моите грехове. Тогава цената за греховете е платена. И ние може да се молим и Бог да каже, Сатана, махай се оттам, цената за този човек за греховете му е платена, моя син плати цената му и царението е готово. За това говорим. Повярвайте. Повярвайте. Защото ако не вярваме и ако не изповядаме, че Исус е Господ, че Бог го е възкресил от мъртвите, няма да получим и нищо. Когато разчитаме на човеците, Петър Велев, Илия Миланов, кой беше там, Пламен, Петров, той ще дойде, той ще изцери. Нали тази, в Израел, обажда се, сега скоро не се обаждала, ама и аз не си пускам скайпа, защото като го пусна, почват един след друг и говориме общи работи и само си губа времето. Аз съм поел отговорност, Господ ми каза, напиши книга за отклонението, напиши книга за отклонението на българските владици, на отклонението, напиши книга. И аз не мога да пиша, защото щом пусна това и почват един след друг. И общи приказки. Да си говорим въобще така, заради това, то е хубаво, аз не имам нищо против да си говорим за вярата. Нали, не обвинявам никого. Обаче, от Лондон, от Америка, от не знам къде. Ето сега, аз съм, да не се разсърди Николай, но те вчера ли беше онзи ден, той ми се обади от Сингапур. Има проблеми с съпругата му, когато е започнала да получава някакви припадъци. Не се знае от какво е. Лекарите не могат да кажат каква е причината за тия припадък. Да се молиме за Николай, да се молиме за Диана, която, те са вярващо семейство, три дечица имат, Бог да ги благослови, смирени хора са. Но се е получило така, разговаряхме за разни работи, часове наред и така времето лети. И така връщаме се към възкресението на Лазар. Отместете камък. Има неща, които ние трябва да направим. Някои изчисляват, че този камък не е камъче, а е грамаден камък,
който трябва да се измести няколко мъже да го изтъркалят. Али знаете, че евреите тогава не са се погребавали в земята, а всеки си изкопал в пещера в скалите и в тая пещера са я зазидвали с един камък, затварали се, нали, така като дойде деня на Възкресението, защото те вярват във Възкресението, камъните ще се махнат и хората ще възкръснат. И това също е вид неверие, защото ние вярваме, има и такива въпроси, нали, са ми задавали, добре, де? А какво става с моряците, които един много кораби са били потопени, особено по време на войната, подводници, кораби, английски, немски, американски са били потопени. Тия моряци са потънали в океана. Рибите са ги изяли. После тия риби са били хванати, човеците са ги изяли. Тия човеци са умрели и как ще се върне тялото? Как ще се върне, как ще се възкреси? И това ми задават тия въпроси християни. Абе хора, какво каза на юдеите? И не дейте да думате, т.е. да се хвалите, че сте Аврамово потомство, защото ви казвам, че от тия камъни Бог може да въздигне Аврамово потомство. От тия камъни може да ги направи. И Господ е Бог, затова е Бог. Защото е везде също. Защото е всемогъщ. Ама ще взима ли сега тия клетките да ги върне обратно? Бе, няма да ги връщаме. Няма да ги връща той от тая клетка, от рибата на човека, от човека да се върне и да дойде и да се възкреси. В какви тела ще бъдем възкресени? В същите, в каквито сме сега. Само, че прославен. Дали ще може да се познаваме едни и други. Сега, други пак проповедници, нали, Бог да ги благослови нашите братя, конгрешани, съм ги слушал там. Това не е възкресението на Лазар. Това е оживяването на Лазар. Оживяване. Възкресение ли е? 4 дни в гроба. Вече смърди. Вече смърди. Защото това са хитрости. Нали, все едно той е бил 4 дни в кома. Едно е да бъде в будна кома, да спи, както, нали, пише тук за българския престолонаследник Тервелик, обратник, какъв Тервелик беше на Симеон, най-големия син. Той е в будна кома, катастрофиран и вече години е в будна кома. Ама те го поддържат с изкуствено сърце, изкуствен кислород и стои така. Ако дръпнат защитата, нали, и подхранването му, той ще издъхне, веднага ще свърши. Ако такъв човек го върнеш, някой лекар се намери, нали, който може да го съживи, да, съгласен съм, съживен. Но 4 дни в гроба и всички клетки са мъртви, и когато разговарях с доктор Кърстева за Здравка Петрова и казва, тя ми пита и ми пита, добре, за мен е интересно как тия клетки на Здравка, нервни и мозъчни, регенерираха. Как регенерира? За медицината това е невъзможно. Извадат ти нерва от зъба, край, той не пораства вече. Ме викам, край обаче има хора, на които Димчо знае, са им пораснали зъби. Извадени са им зъби и растат други зъби. Е, как става? Ма викам, той е Бог, бе, хора. Викам, доктор Кръстева, вярвате ли Бога? Вярвам. Имаш ли Евангелие? Имам. Дай ми Евангелие. Айде да прочетем 11 глава от Йоан за възкресението на Лазар. Как регенерираха клетките на Лазар? Викам, според медицината, когато тялото се разлага след 4 дни и смърди, нервните клетки здрави ли са? Ами, всички клетки са свършени. Щом се разлага, клетките са свършени. Еми, Исус каза, Лазаре, излез вън. И той стана и излез. Също е казал, дошъл е при Здравка и е казал, Здравке, ставай. И Здравка става. Здравке, ставай.
Защото тя е познава, докторката, тя е лекула, тя знае, тя даде тая информация, че след 4 дни Здравка ще бъде мъртва. И се чуди. Но тук искам да ви кажа и нещо друго, за което Господ се грижи, защото ние много бързо осъждаме хората и казваме, ай, той е нечестивец, той е такъв, той е инакъв. Той е от държавна сигурност и сега като казват думата от държавна сигурност, значи човека е страшен престъпник, той, който е работил в държавна сигурност. Защото в държавна сигурност е имало хора, които занимавали с доноси, с клевети, пращали се по Белене, по концлагерите, християни, свещеници, пастири. Така е. Но аз попаднах на един човек от държавна сигурност, който беше мъж на доктор Кръстен. И валеше страхотен дъжд, те ме поканиха от тях, аз отидох без чадър и той тръгна да ми изпрати, взема един чадър по пътя до трамвая и по пътя ми каза: брат Петре, аз работя в държавна сигурност. Искам да те помоля за нещо. Моля ти се, бъди внимателен. Във всички евангелски църкви, във всички православни и католически църкви имаме. Отгоре имаме такива бръмбари, наблюдаваме кой какво прави. Защо Господ го накара, той човек, да ми каже, внимавай! А преди той да ми каже, аз имах сън, нали, ходех на Бачо Киро, и там сънувах, че дойде баща ми беше жив тогава, ама това не е баща ми, защото той не ходеше на Бачо Киро. И казва, внимавай, тук е пълно с предатели. Пълно! Не един, не двама. Пълно е с предатели. И тия хора биле в държавна сигурност. Но нещо го е накарало да ме предпази, да каже, внимавай, не се доверявай там на никой. Пълно е с такива. Наблюдават ни, гледат те какво. И по-късно, когато ме разпитваше Рубен Николов в държавна сигурност, майор Николов казва, ти ли бе, какво ще ми кажеш бе, дават ти пари и ти ги ставаш в джоба ви. Ние не те ли видиме? Откъде ми видите бе? Чак от тука пред зданието право в църквата. Дават ми бележки ми, дават ми адреси хората. Дават ми адреса на този адрес да отидем и да се молим. Какво искаш? Да ти давам, плащам данък. И така нататък. Но може ли днес да стане възкресение? Може, знаеме за един наш брат в Нигерия. Страхотна катастрофа, изпотрошен, закарват го там. Има доктор Бонки, има евангелизация. Той не се моли директно до доктор Бонки, но там слагат го в странична стая. Жена му каза, те искат да го погребат, защото там в Африка, в горещините, за 4 дена ще бъде страшна смрад. Не знам колко дни е бил, нали, чели сме го това, имаме го, може да го намерите, да го откриете. Почва да се молят за него, той си проповядва Бонки там на евангелизацията и той, бивш пастир, се надига, става и после остава проповедник. От преданието знаеме, че, а и тук от словото ще прочетем по-натам, че юдеите търсеха да убият и Лазар, защото поради Лазар, мнозина, възкресението на Лазар, мнозина повярваха. Мнозина повярваха. И търсеха да го убият. И от преданието знаеме, че той е заминал и е живял на остров Кипър, който е на около 80 км от израелския бряг. Някои хора мислят, че Кипър е гръцки остров, но той е много по-далече от Гърция, колко по-близко до Израел. И така аз бех в Кипър, в Ларнака, ако не се лъжа, пристанищен град. До пристанището има църква и там са мощите на св. Лазар, който
е бил възкресен. Тия кости, които Той Исус ги е възкресил, сега са там, стоят в църквата. Разбира се, след време Той е преминал, защото всички ще преминат. Не мога да знам какво е искал да каже Тома, но вижте какво каза. Да отидем всички да умреме заедно с Него. За да възкръснем заедно с Него. За да възкръснем заедно с Него. Така го разбирам. И когато, вижте тук какво казват юдеите. Не можеше ли този, който отвори очите на слепеца, да направи така, че и той да не умре? Това вяра ли? Съмнение? Не можеше ли? Не. Не можеше ли? Можеше, разбира се. Можеше да направи изобщо да не умира, ама той направи така, че да мине през смъртта и да се прослави, защото това стана за да се прослави Исус. И някои казват, вижте как го е обичал. Той е заплакал за него, като е видял всичко това, което става. Или той е знал, че Бог ще го послуша. Благодаря ти, Отче, че ме послуша. Аз зная, че винаги ме слушаш, но това казвам заради народа, който е наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил. Че ти си ме пратил. Аз знам, че винаги ме слушаш. Колко е чудесно това да знаеме, че Исус винаги ни слуша. Само, че някой път ние искаме нещо, което не ни е полезно и не ни е необходимо. И ако ни го даде, няма да ни бъде от полза. Няма да ни бъде от полза. Какво се случи с главните свещеници? Когато някои отидаха и разказаха цялата история. Възкресение на човек, мъртъв от 4 дни в гроба, излезнал, убит с васани, с кърпа за враден, разповидете го и го пуснете да ходи. Какво ще се случи? Народа ще тръгне след него. Това ги боли, че народа ще тръгне след него, а не след тех. И като дойдат римляните, ще ни отнемат страната. Ще ни отнемат не страната, не ги е много грижа за страната. Ще ни отнемат властта, която те имат. Ще им отнемат властта, те да командват, те да ръководят. За това се грижат. И затова Исус ги изобличи и им каза там, ето ще пратя моя възлюблен син, него ще го убият. И те разбраха, че за тях говори. Те ще го убият и ще вземат наследството, т.е. ще си останат на власт. И Каяфа, първосвещеник, си загрижил, нали, вие нищо не разбирате, по-добре е да умре един човек, отколко целият народ да загине. Така е, той проповядваше, без да знае какво говори, че Исус ще умре за народа. Ще умре за човеците, които повярват Него, за да не загинат. Всички, които повярват, както и пеяхме тая песен, че Господ ще ни изведе от тоя мрак и ще ни заведе в Неговото царство, в Небесното царство, винаги с Него да бъдем. И ето Исус е Бог. И въпреки това Той не ходеше вече между юдеите, а отиде в пустината в един град Ефраим и там остана за известно време с учениците си. Явно Исус там в Ефраим е имало хора, които е трябвало да чуят Словото Божие и е трябвало да бъде посято Божието Слово в душите на този град, Ефраим.
И наближаваше Пасхата и мнозина питаха за него, как ми се вижда, няма ли да дойде на празника? А вече главните свещеници и фарисеите бяха издали заповед. Който знае къде е, да известят, за да го уловят и за да го убият. И горко им на тия, които известиха къде е на Елеонския хълм. И така, всички други религии, вяри и така нататък, вярват, че има Бог, но не вярват, че Исус е възкресението и живота. Това е силата на нашата вяра, която побеждава мрака и тъмнината, че Исус е възкресението и живота, че Исус възкресява когато си иска. И в последния ден, това, което Марта и Мария казват, също ще се случи. Така че Лазар отново ще възкръсне. И Лазар ще преживее две възкресения. Едното, което е станало преди 2000 години, и другото, което ще стане в последния ден. Ние също живееме с тая надежда и казваме в символа на вяра. Та, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Бъдещия век, това е след пак и битието, така наречено, когато всичко ще се преобрази. И както казва Спасителя, и тогава при възкресението на мъртвите, дори някой да иска да умре, няма да може да умре, защото тия наши смъртни тела ще бъдат облечени в безсмъртие. И тия наши тела ще бъдат преобразени за тия, които останат до края, преобразени, а които са преминали да станат от земята, от пръста и да се изправят облечени вече в съвършено, в прославено тяло. Аз вярвам, че е имало такива хора, които са били възкресени, защото така пише по време на земетресението, когато Исус беше на кръста и там е записано, и гробовете на мнозина праведници се отвориха, те възкръснаха и се явиха на мнозина в Йерусалим. Така че е имало и други възкръснали. И така ние чакаме, вярваме във възкресението на Лазар и чакаме нашето възкресение. Сега ще се помолиме за така. Али казва, ви молете се за... Али да ти кажа нещо? Кажи. Али имаше един случай, в който от кости, върху кости бяха сложени мускули, всички да, необходими атрибути и станаха живи човешки тела, така че това е още по... чудесен случай. Да, питай брат Христо. Али, щука за Марта. Тя изповядва в 27 стих. Аз съм възкресението в живота и тя казва. И е запита я. И вярваш ли това? И тя казва, да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Това е вяра. Това е в 27 стих. Тя вяра се подарява. Тя не може да се заслужи и не може. Обаче въпросът ми е друг за 24 стих. Не, да, 24 стих. Казва му, аз знае, че ще възкръсне с възкресението на последните дни. Това ми е интересно. Откъде Марта го е знаела това? Това е учението. Откъде го е знаела, още като те са били под Стария Завет. А иначе за вярата тя е подарена. От Бог го е подарена, т.е. той ги обича просто. И тримата, и двете се три брата, защото той знае, че вярва. Ама старозаветните хора вярват във възкресението, бе, брат Христо.
Старозаветни. Не съм сигнал от там, затова питам. Вярвам, че ще възкръсна последните. И тук, колко пъти сме говорили и са задавали такъв въпрос. Тия, които са по времето на Исус, нали са видяли Неговото възкресение. А ония преди Исус, как ще се спасат? Ще се спасат по това, че са вярвали, че Исус ще дойде и ще възкръсне. Те са го вярвали. Те го наричат Месия. Те не са знали името тогава. Не са му знали името, но са вярвали, че ще дойде такъв, който ще възкръсне, който няма да умре. Защото има много пророчества за възкресението. За него има над 300 пророчества, а от тия 300 поне 100 са за възкресението. И в псалмите, и в пророците. И той е, който ще дири сметка на всички човеци. И Авраам и Исак са правообраз на възкресението. Господ му показа, че го изпита, обаче те са вярвали във възкресението и сега вярват евреите във възкресението и мюсулманите вярват, че ще има възкресение. Не знам, дали знаете, имало е такъв, коя година беше, 1648 година, когато се явява един такъв лъже месия, който казва, че ще на еди коя си дата ще стане възкресението. И в Багдад, араби са там, мюсулмани, всички се обличат в бели дрехи, там къщите са плоски отгоре и цяла нощ чакат възкресението, но то не става. И тогава в Багдад започва ново летоброене от датата на прехвъркването с подигравка, че по същия начин в Америка Елена Вайт и кой беше там? Смит ли, какъв беше този техния идеолог? Имат откровение 1848 година, че на тая дата идва Исус, идва възкресението. И тогава тия текстилните фабрики бележат големи доходи, защото всеки американец си купува бели дрехи. Облича се в бели дрехи и чака да възкръсна. Чакали, чакали, но не станало възкресението и тогава ги питаме, какво става? Ама избъркали сме датата и слагат друга дата. Ако се срещнете с такива брати и сестри адвентисти, питайте ги за тая сбъркана дата и те ще ви кажат, ами те не са изтълкували правилно откровение. Тогава Исус е влезнал в Светия Светих, а до тогава къде е бил? До тогава къде е бил? Когато ние четем, възнесе се и седна от дясно на Бога. А дякон Стефан го вижда, ето виждам небето отворено, Исус стои от дясно на силата Божия. Стои там от дясно. В Светия Светих е там, къде е бил преди това 2000 години. Според техните мъдрувари. И така има много такива фалшиви лъже пророци. Очаква се още едно такова лъжливо възкресение. Сигурно сте чували. Подготвя се някакъв синия лъч. Подготвяне от космоса, ще направят някакво осветяване на Земята и ще имитират идването на Исус. Или ще имитират грабването. Но вече много народ знае за този син лъч и много може и да го отложат. Ще имитират идването на Исус, за да може да бъдат заблудени хората и да повярват на фалшивия Исус. А той е фалшив Исус, е антихриста. Защото ще дойде в своето си име. Така, брат Христо, доволен ли си от отговора? Да завършим за вярата на Марта. Ти го каза, ама аз не... Ама те вярват, бе, те вярват във възкресение. Не,
Евреите вярват във Възкресението и тя е вярвала. Тя е вярвала, какво става след това? На 27 стих тя казва, да, Господи, аз вярвам, той я пита, вярвам си това, че съм възкресен? Тя казва, да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Обаче, когато Господ казва, вдигнете камъка, сестрата на умрелия Марта му каза, Господи, не ли живете, защото 4 дена. И тогава Господ ти каза, не казах ли ти, че ако повярваш, ще видиш славата Божия? Тогава не е това вяра, май се изпари. Еми, ви сега, тя се изпари, когато и каза, Лазар ще възкръсне. До там беше. Лазар ще възкръсне. И тя, да, ама, нали, ще възкръсне накрая. Тя е се е надявала, че Исус може да го възкръси. Надявала се. Ама Господ, като види мъничко вяра, той я усилва. Ако намери в нас малко вяра, той ще усили. А нема да я угаси, както ние ще я угаси. Ще казва, ами как може да не вярваш? Как може да се съмняваш? Така, брат Христо, не мога да те разбера какъв ти е замисъл. Замисъл е, че по някой път се като Марти изповява, че някой път вярата ми изчезва. Господа ми прости. Е, това е Господ да ни придава вяра и да не се съмнява. Да му вери то. Той пита, вярвам си, да, Господи, вярвам. И после вика, а, Господи, то че придема, какво ще вика с камъка? Еми, защото гледа на земните неща. Защото гледа на това, което е... Не искам да съм като Марти. Добре. Ще се молим за съня на брат Станко, Господ да опази София и България. Той може да означава и духовен сън, да дойде някаква тъмнина, мрак, нещо, което не е. Ще се молим и за сестра Радка. Това е една сестра, която майка я е родила и оставила там в дом майка и дете. Тя е повярвала, ходи на църква, имала си един приятел, с който са решили да се оженят. И той казва, е много духовен, вика, дига ръце, моли се, обаче тя е казал, че иска да си поживее момчето, защото невярващите жени, нали, доставят по-големо удоволствие, вярващите се срамуват, срамежливи се, пълния са. И тя е помислила да се самоубива, след като е отпърлена и от него. Самотна. Не е могла да прости на майка си и ние се молихме по скайпа там и говоря, викам, прости на майка си. Нема да бъдеш благословен, ако не простиш на майка. Ама как може да ме роди и да ме захвърли? Еми може. Станало е. Станало е. Не знаем причина. Направила го е. Прости. И така един път, два пъти и накрая... Казва, сега по-малко я мразя, сега и прощавам и да се молим Господ да я срещне с някой, тя е 30 годишна, с някой младеж, нали, в църквата, за съжаление, за съжаление и от църквата и от блъскват, а тя и прочете няколко откровения, които са и дадени и аз, то се усеща, че това е от Святия Дух. И аз се надявам, нали, казах и да ми ги напиши там на скайпа, в събота, ако сме живи и здрави, да ви ги прочета, за да видите, че Святия Дух, когато говори, при него нема такива шикалкавания, нема реже като с нож. Но, за съжаление, и в църквата никой не я приема, счита, че това не е от Бога и така нататък. Ще се молим и за Кирчо, който има страх от изпитите. Той идва тук на една сестра, сина и едно младо ученце. Но некъв панически страх го хвана, това е дух на страх. Да се молим и сега за сестра Марта и за Николай, защото майката на Николай преди малко се обади, че иска да го вземе при нея в Англия. Обаче Марта пък не го дава, тя го отгледала, тя не знам какво, има проблеми. Марта да се съгласи Николай да отиде при майка. Не е редно бабата да гледа внука, а майката да се грижи за сина си и за детето. Ще се молим
За Маргарита, за която се молихме, как е? Теодора. Твоята приятел? Теодора. Теодора ли беше? Малко по-добре, да. Малко по-добре. Малко по-добре. Теодора? А коя била Маргарита, не знам. Се молиме за Димитър и за Атанас. Това са баща и син. Атанас чува гласове. Обаче, като отидахме с Димчо от тех, събраха там книги, такива буклуци да изфърля и после ги върнаха обратно. Разберете го това. Ще чувате и гласове, ще ви се тропа, ще ви се ето. Отиваме сестра Райна в Дупница. От 40 години е вярваща. Не от вчера вярваща. Не от вчера. И викам и аз, ти като чух, вика, че говориш, книгата на банка да я нема, аз сега изгорих. И сега ли изгорих? Сега ли изгорих? Книгата на банка, християни, и като ги питам, за какво ми е тази книга? Ми вътре има рецепти. Тия рецепти ли? Дявола ще ви черя с тия рецепти. Тя може да е събирала рецепти, народни такива рецепти, лайка или нещо друго, да се жабуркаш, която е боли дъп или нещо друго. Ама какво е това? Ето вярата никъде. Ами и нея може Господ да я употребява. Не може Господ да я употребява. И християнки, нейната дъщеря, муска. За кво ти е тая муска? За кво ти е тая? Ходят прихожи. Какво значи да отидеш при хората? Това означава да се откажеш от Христос и да идеш при Мохамед. Да те спасява Мохамед. Нема да стане. Кажи с тази. Не знам, сигурно много присъщащи тук знаят, но аз съм чувал от Амона да се казва, че в Москвата има ногти, косми и изобщо такива кокали от животни и така нататък. И лище, на което пише, дава му се временно здраве, но душата ще отиде в ада. Значи дявола се оттегля с болестта си, но там тя, той е вързан с тази муска, да, защо, така е. Тази муска е на гърдите му или там къде е едно, той фактически по този начин го завербува, дявола е завербува да. А за момента и се оттегля от нея, за да не. Да, има една сестра. Да. Има една сестра Кори, тя е отворила една муска и е прочела, да, так, точно това. Сатана напусни тая душа, а след смъртта тая душа е твоя. И когато късат муската, унищожават муската, а тя рязко се влушава, тази жена рязко се влушава, защото Сатана се изисква. Обаче молитви на църквата освободена е. Аз съм отварял такива муски, едно детенце беше нямо и когато ми дадоха муската, аз се взимах в ръцете си, то се разпищя с такъв писък и с ръцете си така към мене търчи и иска да си дее муска. Кой пищи? Дявол? Махай се, Сатана! Разкъсахме я вътре, пише в един лист на арабски, намирах там един арабин Самир и той го преведе. Сега аз, кой аз, Ходжата, отварям врата в сърцето на това дете, за да може да влезне Мойсей и да изцели детето. И как ще влезне Мойсей? Разбирате ли какво пише в тия муска? А в тая муска Сатана, нали, махай се от тук, а след смъртта душата му е твоя. Обаче християни тичат там и си правят муски. Муски да ги пазят. Нема да бъдат опазени, защото когато отидете и вземете една такава муска, вие сключвате завет с Мойсей, може би, ама може би и с дявола. Или с дявола, или с Мойсей. Ама Мойсей не може да ви помогне. Нема да може. Мойсей е мъртъв. И Мойсей е мъртъв, и пророците са мъртви, и Мохамед е мъртъв.
Исус единственият, който е жив и който може да ви помогне. Имаше един случай, една жена беше болна от рак, брат Панталей ме заведе в Пловдив, молихме се, мъжа й беше военен, така ни посрещна мрачно, недоволно, но Бог и цели жена му. И минаха една-две години, не помня колко време, и казва, она жена пак е болна, нещо се е разболела, брок оплеволя, да отидеме до Пловдив. Отидахме до Пловдив, сега мъжа ми посрещна така променен, вика бе, верно е, жената оздравя, обаче сега е много зле и не може да оздравее. Вика, да, брок оплеволя, хвана и нема спасение. И сина ми вика, кара в Ямбол, там при някакъв ходжа, ама викам, какво правите при ходжата, бе? Вие християни ли сте? Християни. Айде сега, викам, да се отричате от исляма. Той, как ще се отричаме? Ние да не сме мухамедани. Ама викам, какво правите при ходжата? Какво правите там? За съжаление, това го правят и християни, защото, ами ние от чудо, ами ние от нужда, ами ние от чудо, а нема от чудо. И тогава става страшно. Сега ние не можем да се така да укоряваме Марта за неверието ѝ, но представете си, че вашия брат е починал или вашия баща или майка е починал и в какво състояние е такъв човек. В какво състояние ние остърни, като наблюдатели може много да философстваме, така ще бъде, иначе ще бъде. И така, моля ви, молете се децата ми Цветозар и Кристиян да вървят в Божия път Боремира. Ще се молим и Боремира, но и ти като майка трябва да ги буташ към правия път. Да ги каниш да отидат на църква, и казвам тук да дойдат, но нека. Е, сега е Рождество Христово. Момчета, айде да отидем на църква. Ами ние сега ще ходим на дискотека. Оставете тая дискотека, да отидем на църква. И Словото е, което ще ги държи по правия път. Словото, което те слушат, като го чуят, то ще влезе в сърцата и ще ги тегли към църквата. Брати и сестри, моля ви да се помолите за мене. Има много изпити за взимане. Студентка съм, ваша сестра. Бог да ви благослови, сестро. Не бой се от многото изпити. Не бой се. Една сестра имаме. Калина, тя като отида на изход последно, трепере от страх и после обаждат по телефона. Моли се, моля ти се, умирам от страх, отивам на изпит днеска, умирам от страх, седи там до края, всички минат тя на края. На другия ден се обажда. Кво бе, взема ли, писаха ли ти три? Не бе, шест ми писаха. Страх, то е страх. Та нали са човеци ти е там, професори, доценти, какво човеци? И то най-страшни грешници. Доценти. Добре, да се молим и за тия хора, казвайте и вашите нужди, ако имате... Да се молим за мата в печатка, където се беше до мене. Да. Да не зле, нещо го замайване има, а може да се ви... Вечерно време се чука. Добре, ще се молим и да нема нещо падение. Да не се е занимава с нещо. Окултно. Да не е клела. А? Да не кълне. И питай я. Защото тогава идват такива нападения. Добре. Един много път там има, ще вземе да го прочете. Там да се намери. Не е там. Добре. Казвайте, други нужди няма ли? Не. А, брат. Да се молим за децата ни. Ако са големи, но са... Малки, големи, молете се докато сте живи. И върне Господ обратно. Молете се за мен.
За сестра Мария. За Тервел. За Тервел лично за мен. И за тебе. Стайко, казвай. За да се молим Бог да излекува сърцето и простатата и рамото на левата. И всичко, което друго не знаеш. Да. Не, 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 сериозно ти говоря, защото аз съм същото. Пак я представям тази, но не извинявай се, че... А, ще извинявам. Кажи, брат. Първо да благодарим на Бога, че слуша молитви, молихме го за меко време, ето има го. Продължаваме се молим за напред, там януари, февруари, като сме вече декември, да се смири за сиромаси. Да. Покаяне на народно спасение на България. Амин. Прошка на греховете, на които вярваме в Господа Исуса Христа, да ни прости греховете, да ни освободи от изискването и насилието на нечестиви човеци. Не ли ограбвате? Защото Господ е всемогъщ и милостив, не че заслужаваме, по милост. Еми. И моите нужда се едно гости, брат Петри, има нещо допълнително, но след събранието искам да те помоля за 2-3 минути да ми отделиш. Изповядам нещо, което... А, добре. Добре. И да се изправим. И който може. Бойко, кажи. Ето моите мисли. За работа. За работа и за поздравяване. За работа и за добяване и за Любомила за работа. Ещо брат ти е подгонил за работа. Ще да помолите са моята дъщеричка да се помолите. За дъщеря ви. За дъщеря ви? Да. Добре. Какъв проблем е? Ясно всеки. Добре, се молим. Слава да бъде името ти, Господи, и за добро и за зло ни идваме при Тебе, да ни опазиш, да ни защитиш, да ни помогнеш. Молиме Те, не знаеме какво означава този сън, който си дал на брат Станко в Дупница, че над София облаци, огньове, дим, пада огромен самолет. Господи, дано да падне злото, което е вързало София и България, дано да паднат плановете на грабителите, дано да се разруши плана на дявола, когато Твоите апостоли отидаха и благовестваха и се върнаха, с радост, че и бесовете им се покоряват Твоето име, Ти им каза, видях Сатана да пада като светкавица. Дано това падане да е на Сатана върху София, да падне, да бъде сринат. Всичките му замисли на Сатана да бъдат съсипани и разрушени и да се явят Божиите планове за България. Спаси България! Спаси града ни, Господи! Ако има действително опасност от такава самолетна катастрофа, моля Те, изпрати Твои служители, които да видят опасността, да отстранат повредата и тия, които пътуват да се прибират живи и здрави по домовете си. Молим Те, Господи, за сестра Радка, която е самотна, изоставена от нейния приятел, изоставена от майки. Молим Те, Господи, Ти да я насърчиш, Ти да й се откриеш. Ето, аз вярвам, че Ти говориш, Душе Святи, и я насърчаваш, но Те молим да промислиш за бъдещето и тя е на 30 години, да се срещне с подходящ другар, да създаде християнско семейство, да има помощ и подкрепа и от църквата и промени сърцето, сърцата на братата и сестрите в църквата. Молим Те за нейния приятел, който я изоставил. Доведи го до спасително покаяние. Тя е разочарована, защото той дига ръце, моли се, а я изоставили, зарязал Господи, смамри го.
Молим Ти, Господи, и за Кирчо, освободи го тоя дух, който го притеснява, когато излиза на изпит. Господи, молим Ти за сестра Марта, тя цитира стихове от Библията, но според мен това, което аз чувам, не на място. Обсебила е Николай, държи го при себе си, майката иска да го вземе и да го укрепи там при нея, в Англия. И ние те молим, Господи, не допускай да постави лукавия преграда между сина и майката. Но Николай да си отиде при майка си, да си отиде в семейството и там да бъде под контрол, а и да бъде в помощ. Ние те молим за Теодора, Господи, дай съвършено здраве и съвършено изцеление. Също те молим за Теодора на Павел, привлечи я към себе си, върни я в кошарата си, благослови и брат Павел, молим те, Господи, и него го освободи от тия залитания по източни лечения. Молим Ти и за Маргарита, не знам коя е записана Маргарита, ние те молим, Господи, има няколко Маргарити, Ти ги знаеш всичките до една, помилвай ги, благослови ги. Господи, смили се над Димитър, освободи го от тия гласове, които чува, и от тия страхове, които го атакуват, но вразуми майка му и баба му да изхвърлят всички окултни книги, всичко това, което от лукавия. Развържи Атанас и освободи го от демона на алкохола. Милост за сестра Мария, Господи, укрепи здравето й, не може да издържа вече тия проблеми в този дом, тая война в този дом. Молим те, укрепи и брат Иван и сестра Мария. И Тервел го развържи от нечестивия. Господи, смили се за този дом и помилвай ги, Господи. Молим те, Господи, за проблемите на брат Христо, помилвай го, развържи го, освободи го и пази го да не се отклони нито наляво, нито надясно. Господи, молим те на сестра Ана за нейната роднина, помилвай я, укрепи я и цери я, също те молим и за дъщерята на тази сестра. Помилвай ги, Господи, благослови ги и когато Ти ги благословиш, всичко ще върви на добре. За Стайко те молиме, Господи, милост за него, за неговия дом, за сестра му, за племенника му. Господи, помилвай ги. Ето той се моли да се узаконят там, да не живеят в грях. Молиме те да вземе племенника му решение. Да не би да ги постигне внезапно да погинат такива човеци, които живеят в грях. Подари им покаяние. Молим те за малката Бойка Колева. Господи, смили се за Бойка. Промисли за работа за нея. Промисли, Господи, и за другар в живота, да си има семейство. Нека бъде Твоята воля за Тебе. Никога не е късно. Също те молим и за Любомила. Отвори врата и за нея, за работа. Господи, и всички други наши брати и сестри, които искат да работят. Също те молим и за Емилия, за подходяща работа. Ето тя също иска да работи, но не всяка работа е за всеки човек. Но ние те молим и помогни да си намери подходяща работа и да се разрешат проблемите и на мъжа й за предстоящата операция да бъде сполучлива. Господи, ние те молим и за децата на България, за синовете и дъщерите, макар и да са на възраст вече, на Твоите синове и дъщери. Молим те, Господи, спасявай един след друг и прибавяй ги към спасяващите се. Господи, моля Ти и за моите роднини, не зная този Георги на моята братовчетка, внук. Нито съм го виждал, нито го знам, но той има някаква нужда. И аз те моля това момче Ти да го срещнеш, да го обърнеш, да го спасиш.
да го изцелиш, ако е болен. Също и за Виктор те моля, Господи, и цели го съвършено здраве му дай. Благодарим и ти за подобрението, за това, че се е нормализирало кръвното налягане, и цели черния му дроб, и цели го съвършено, Господи, помилвай това семейство, молим и ти за Надка, отвори отробата и, Господи, те желаят да си имат детенце, отвори отробата й и нека да бъдат посетени с више отгоре. Господи, милост за Боримира и нейните синове. Ти ги познаваш. Ти знаеш всичко за тях, Господи. Светът ги блазни, но ние те молим и за Цветомир и за Кристиян. Да ги привлечеш към себе си, да вкусят от блаженството на вярата, да вкусят и да познаят, че при теб е пълнота от радост и там дявола, което им предлага измама, лъжа и суета. Помогни им да върват в твоя път. Молим те, Господи, за тази сестра, на която и предстоят много изпити. Господи, бъди с нея на всеки изпит. Колкото и много да са, помогни да вземе всички изпити и да се успокои и най-вече и давай сила и власт да издържа изпитите на вярата. И както ти си ни обещал всичко, останало ще ви се прибави. Молим те, Господи, помилвай ни, благослови ни с нас, в нас остани, благослови събранието ни, благослови, Господи, църквите в този град, благослови всички християни в този град и опази ни от настинки, от заболяване, от грипни епидемии, от препъване, от падане, от катастрофи, пази ни от краци, пладнешки разбойници. Господи, молим те, благослови управниците и дай им дързост и смелост да разкриват престъпниците и да ги изобличават и наказват, защото за това си им дал власт. Ние те молим, Господи, за ония сиромаси, сираци, вдовици, отхвърлени, изоставени, които през тази зима ще мръзнат, ще гладуват. Промисли за тях, Господи, ето тия управници ще взимат милиарди левове, за да спасяват богаташите, а за сиромасите не промислят, да не би да пламне твоя гняв срещу тия богаташи и да ги съсипеш. Когато виждаш, че сираци, вдовици, бедни, сиромаси гладуват, мръзнат, смири се, Господи, и дай знание, мъдрост и добри, меки сърца на кметове, на директори, на управници, на работодатели, да не свалят по две кожи от работниците, но да отпуснат кисиите, особено сега по празниците, да се развеселят и да се зарадват всички Твои люди на Твоето Рождество. Господи, помогни ни да си спомняме с благодарни сърца и с радостни сърца за Твоето Рождество и без страх да се поздравяваме с този велик ден, в който Ти остави небето и дойде на тази земя, за да се родиш, за да страдаш заради нас, за да умреш заради нас, но и да възкръснеш за нашето оправдание. Слава да бъде името ти сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. Изцери ни, утеши ни, укрепи вярата ни, предай ни вяра, Господи. Ето ние философстваме с вярата на Марта, че се е разколебала, а нашата вяра къде е? Предай ни вяра, Господи, слава да бъде името ти. Господи, благодарим и Ти, славим и Ти, и Те величаваме, Свята Тройца, и Те молим за всеки един от нас, за всеки един наш роднина,
докосни го, привлечи го, нека да чуе за тебе през тия рождествени дни, да се замисли за смисъла на своя живот, за да чуе гласа ти и като чуе гласа ти да стане и да възкръсне за нов живот в Христа Исуса. Моля те, спри враждата между отделните църкви и помогни ни да разберем, че сме брати и сестри в Христа Исуса и че ти не искаш от нас да се ядем, да се хапем и да се хулиме, но искаш да си помагаме един на друг с мир и любов. Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Господи, ето ти ми припомня за Маргарита, смили си за нея. Чуй молитвата и за децата, и те се изоставили. Господи, смили си за тая душа. Боже, вразуми чадата и, защото ти си казал, че ще обърнеш сърцата на децата към сърцата на родителите и сърцата на родителите към сърцата на чадата. Господи, помилвай ги, слава да бъде името ти. Молим и те, вразуми всички уния синове и дъщери, които не почитат, не уважават родителите си и не си дават сметка, че пътуват към катастрофи, към страдания, към болести и няма да им е добре. Помилвай ги, Господи, нека това да се чуе от националните телевизии, това да се проповядва, а не омраза и ненавист едни към други. Господи, слава Тебе! Амин! Така казва, ако има нещо. Само едно видение за сестра Теодора. Не знам коя е тя. Теодора е най-дата. Канче, такова алпака и носише, налива мляко. Налива се мляко в канче. Употребява ли мляко? Сега. Когато отидахме да се молим за Цветан в... Сега си спомня. В Герман. Тя обираше, лекарите бяха казали, това е последната ситуация. Не може да стане в злото, само ще шърти. И тогава, нали, аз на сън, чух един, помази се цицаря, да не употребява мляко от магазините, защото е канцероген. Шепот беше стъклено, тъмнозелено. Такова не съм виждал. Тъмнозелено. Ема то шето мога да не зелено. И какво стана? Бог е изцерич. И 5 години тя беше здрава. 5 години. Ходеше на църква и избраше за мъжа. И по едно време се появи отново някакво дърпане тук на коремната област. И брат Стефан от Казалък дойде и каза, че там молили са се, нали? Иван ми каза,
че е видял едно птиче, което кълве на Коремната област, обаче нищо не може да й направи, да не се притеснява от това птиче. И извикаха ми мен, аз отидах отново, молих ми се, и то главната причина е друга, защото лекарите са извикали и поне се е дигнал много голем шум, а това беше преди промените. А нейните родини 90% работеха по ОБО и по полиция. Дигнал се голем шум там в Герман, да си царението на Цветанка и казали, трябва да признаеш, нали, ние ще направим нова епикриза, че ти никога не си била болна от рак, за да се спре, нали, прославянето на Бог. И тя се съгласява, нали, казахи, мъжа и, нали, казва на всички тази кънчето, жената на братовчети казва, на всички болнични, аз съм и носила болнични, на всички епикризи пише карцином, обаче сега написаха, че е някакво друго заболяване. За да не се слави Господ. Но между другото аз се попитах, ти започна ли да ядеш отново млеко от магазина? Ами да, започна ли. Започна ли, защото аз вече съм здрава и церена съм. А освен това, вика, ми е неудобно. Нали, преди ми даваха, взимах тук от хората, от селото, ама ми е неудобно. Ами може да живееш без престол? Може ли да се живее без прятел? Може. Може ми слагат някакъв консервант там, каквото, който ние не го знаем, а Господ го знае. И болестта се върна, и те бяха там братя, сестри, учители, бяха и казали, нема да изповядаш, че си болна, нема да изповядаш, че те боли, нема да си изповядаш. Защо да не изповядаш? И почина. И аз го питам, Иван, Иване, когато отидахме с тебе, помниш ли какво попитах Цветанка? Цветанка, от какво си болна? От лошата болест. Изповяда ли? Изповяда. Оздравей ли? Оздравей. Колкото го изповяда? Това идва от Америка, да не изповядаме, че сме болни. Аз се чувствам много добре. Викам, може ли да отидеш при лекара? И той те пита, за какво си дошъл? Да ми чувствам се отлично. Ти го правиш като те си чувстваш отлично, като те боли главата. Кажи, боли ме крака, боли ме зъба. Като отидеш на зъболекар, какво ще кажа? Негативни изповеди. Какви са тия негативни? Ама ти не ги вика разбираш тия работа. Какво да ги разбирам? Нали като идеш на лекара, трябва да му кажеш какво те боли. Какво те боли? Какво искаш да ти сторя? Ми да ме очистиш от проказата. Ова ме ти правиш негативна изповед, че си болен от проказата. Как да ти се? Това е лъжливо учение, разберете. Господ иска да говорим 100% истина. Боли ме крак, боли ме ухото, боли ме главата. Казваш, бъде, има проблем. И ние се молим и Господ и царя. И така, сега се сещам за това мляко. Пресно мляко. Да не пие пресно мляко, защото е канцероген. Тогава може да е било такова, сега не знам, нали, по това време там, нали, Чернобил имаше и други. Но нека да проверяват. Има специалисти, които да видят, да проверяват. По принцип, не знам защо, на мен също, моята лекарка ми каза, няма да употребяваш прасно мляко. Не знам защо. На мен кисело, яш колко искаш, но прасно не дей. Не дей. Отбег. Така че за нея може би трябва да спре, ако много обича прасно мляко и да се купува кисело, нали, квасено, българското кисело мляко е много добре. Добре, хората. Няма. Това е, Панчо казва. За този падащ самолет, който да се моли, аз виждам пътнически самолет, който лети на фона на облаци. Но не влиза в облаците. Само това виждам. Еми дай Боже да си мине над София и да си заминава по пътя, тук да не пада над София.
Да, това е съвременен пътнически самолет, синьо-сребрист, такъв шарен. Ако има терористичен акт, нали, има запланован терористичен акт на самолет, който ще идва за София или нещо такова, Господ да го разкрие и да ги обезвреди. Не, не, няма такива индикации. Според мен това е, така както аз го разбирам, това е молитвата на много хора, защото самолета е пълен с много хора. Така, нямам лоши предчувствия. Да, лоши предчувствия. Така. За сестра Радка. Значи виждам младоженци. Само че дали ще е този мъж или някой друг, не знам. И слава на Бога. Господ да промисли. Да. Ами тя е много разочарована, защото... Да се откаже от този мъж. Той е мъжигон, лидер, вика, лидер, моли се. И на мене директор ми казва, еми аз ще си поживея с неверващи жени, па после ще помисли. Как, какво е това? Какъв е това християн? Какъв е това лидер? Така, за Димитър. Да. Значи виждам една бронзова статуя на мъж в ръката си държи факла, която гори. Просто бронзова статуя. Такава, има някакъв идол той. Той си има някакъв идол, който се залива. Дори се сеща за който. На Гинго, да. Не знам, може би е да не е някакъв идол. За братя и сестри, които искат да работят. Значи виждам разорана земя, готова за сеяне. Разбираш ли го, Бойки, какво трябва да правиш? Сей словото, работи на Божията риба и Бог ще намери най-подходящата работа. А първо работи на Божията. Нали? Ето ти сега дойде по-навреме, друг път идваш на края на църквата. Значи нивата е изорана вече, посеяло и ти тогава идваш. Нали? Защото самата ти молитва, самото ти присъствие тук, самото твое присъствие, когато дойдеш на време и ние се молим, аз знам, че Бог те употребявал преди и сега ще употребя. Защото това, което е дадено като дарба на един човек, то си остава за цял живот. За цял живот. Когато се молиш, пита, кой има право да помазва? Да полага на тези царе на болни и да помазва всички, които някога са били ръководени от Святия Дух или сега се ръководят от Святия Дух директно. Някога са били ръководени и Святия Дух престанал. Защо е престанал? Защото са отишли в света и той ги оставя. Обаче дарбата им и служението им дадено от Бога един път, то си остава до края. Затова идвай тук на време, като се молим Господ, че те употребява и ти служиш и урек на Божията нива. И тогава ще се намери работа. А не първо работата, а после църква. Продължавай. Така за Надка, която иска дете. Значи, съвсем в началото ми се видя бебе, облечено в дрешка, с качулка на главата. След това обаче това стана кукла. Съвсем ясно се вижда главата на кукла. Какво значи това? Да нема някакъв идол и там. Така. Кажи, Бой. Да пламне Божия гняв срещу богаташите. Едно голо поле. Остави. И на полето един огън, като тия лагерните огньове, обаче този огън гасне вече. Това е пред деня, не е вечерта. Погреяли са се малко на грабителите, па огън ще изгасне. Само имайте търпение. Има един пророк Варух, който е бил писар на Езекиил, на Еремия и на Езекиил. И той там пише Синко,
потърпи малко от тия, които те притесняват, защото ти ще видиш края на притеснителя и ще стъпиш на врата му, нещо такова беше. Ти ще видиш края на притеснителя. Потърпи. Но той казва, ама Господи, роптая, мрънка нещо, и той казва, наградата ще бъде живота ти. Нали, защото другите нечестиви ще бъдат изтребени, а твоя живот ще се запази, ако уповаваш на Бога. Натам. Така за Маргарита и децата и обаче ми избяга накрая. Даде се нещо и... Нещо имаше, обаче ми избяга. Ами много родители са така, много. Има... Децата вече много знаят, те са вече висшисти, в университета учат и читат, че майки ми е глупава, просто ходи на църква, вярва в Бога. Обаче ще дойде време да разберат, че са били на грешна позиция. Бойки, ти нещо дигаше ръка. Да, за млада жена, да? Която за дете се моли, видях, че е загърбила детето някакси, че с гръб се обърнала, не знам защо. Какво не е разбрах? Това по-близко, че не чува. Това че не чува. Ами, че не че още... Искам само да прославя Бога. Тя си така смалично, да. Детето е зад нея. Защо? Какво не? Тази надка или каква беше? Да, надка, да. Сега. Какво да не е? Че е загърбила детето. Какво значи това, не знам? Какво? Загърбила, с гръб към детето. С гръб към детето. А, да не би тя па да... Формално да иска да има дете, па иначе да не иска, не да знам какво е. Не знам какво е. Имаше нещо друго? Ами друго... Спомни си. Да. Ама едно е по-близко, че не те чувам. Дай Боже, не да кой към да прославя Бога? Нека да кажа, че тя да не избяга. Ами, видях за брат Петър, го виждам, че е в бяло облечен. И за че е воден. За тебе, че си в бяло облечен и че си воден така с бяла дреха и че си воден от Бога, от Божията ръка. Бяла дреха? Да, ти. И да не влизам в болница. Божията ръка да родила. Че е воден. Воден си с Божията ръка и си в бяла дреха. А, добре. Да пази го. И видях един подарък, но не знам така подарък обид с панделка. Но за кого беше това не разбрах. И това е за църквата, Господ ще даде за църквата подаръци. Подарък. Сега за Рождество. Сега тук може да си спомнеш още нещо. Димчо, кажи. Аз искам да благодаря на Бога за баба Димка, че дълго време раната й беше отворена 20 мм. Да. И сега раната е заздравяла. Ей, слава на Бога. А колко време стояше така? Ми, сигурно 3-4 месеца. Не за здравява. И ние се молим и не за здравява. Лекари си казват, тя има диабет и това е положението не е да се е за здравяла. Кога? Когато спре да кълне. Да. Нали? Да. Е това е. Слушайте и внимавай. А тя кълнеше и вика, бе, не дей да кълнеш, бе, жена. Спри! Обаче тя си кълне. И раната не за... спира да кълне, раната за здравява. Милостив е Господ. Той не е вечно да помни, че ние сме клели някой, че сме проклинали и така да забравя го и оправя и освобождава. Той иска да се промени един път, искаше да прославиш Бога нещо. Брат Панчо! Така искам да прославя Бога, че напоследък вече поради тъмнината ми се налага да карам на тъмно и Бог ме пази. И където и да върви с колело и пеша, благодаря на Бога. Ще се пази, Господ. Амин. И ние всички му благодариме. Друг има ли някой да прослави Бога? Кажи Бойка. Не, аз се сетих за още нещо, че съм сигурна от Бога, че ме потиква да отворя жилището си, за да влезе той. Човек в бяло влиза. И не знам, аз не те, пак не те разбрах. Нещо... Аз съм виновен, че ушите ми бучат нещо и знаят... Може би слаби гласа. Значи, виждам, че човек в бяло влиза, казва, отвори си вратата,
отвори Твоята врата, за да влеза аз в жилище. За сърцето, бяло. Да. Ами заповяда и на рождения ми ден. Добре. Народа казва, бялото е беля, ама дано да не е беля. И добре, да се изправим и да се... И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на нашия Небесен Отец, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с Църквата Христова на това място, в този град, в цялата ни страна и в целия свят, от сега и до века. Амин. Господ с нас да бъде. Амин.